Сигнал за бомба в училище вдигна на крак полицията в Димитровград. Втори ден продължава протестът на земеделските производители в Хасково. Хасково се преклони пред паметта на капитан Петко Войвода. Добър вечер на 7 февруари. Вие сте с новините на ЕТВ. Сигнал за бомба вдигна на крак полицията в Димитровград. Случката се разигра в природо-математическата гимназия Иван Вазов. Всички ученици и учители бяха евакуирани. За щастие, тревогата се оказа фалшива. Сигналът за взривното устройство в математическата гимназия в Димитровград е подаден малко преди 11 часа. В него се казва, че в туалетната на третия етаж са намерени две платки, издаващи звук. Децата и персонала са евакуирани. Всичко е вече нормално, но малкото се вършахме от голямото междучасие, видяхме, че нали, има нещо. Не знаехме какво, накрая разбрах, че е нали, евентуална бомба и така е чакам. Притеснихте ли се? Не особено, не мисля, че е нещо сериозно, сигурно шега. В училището пристигнаха екипи на полицията, противопожарната служба и бърза помощ. По-късно дойдоха и сапьори. Оказа се, че платките били поставени от двама ученици. Още докато се евакуираше училището, колегите разбраха, че става въпрос за двама ученици от училището, момче и момиче на по 16 години, които са казали, че си направили шега. Към 15 часа мерките за сигурност бяха свалени. Установено е, че става въпрос за детска играчка. 55% са разкритите престъпления в Хасковска област през 2023 година. Това сочи отчетът на областна дирекция на МВР. В региона са регистрирани общо 2727 престъпления, 16% от които са икономически, а останалите криминални. Заместник главният секретар Димитър Кангалджиев, заместник министърът на вътрешните работи Христо Стефанов и директорът на главна дирекция Жандармерия Димитър Андонов присъстваха на годишния отчет анализ на областната дирекция на МВР в Хасково. Оценката, която бихме могли да дадем, е една добра оценка. В хода на анализа бяха споделени както пропуски, които са допуснати през годината, така и добри практики. Обърнато беше внимание на отличното взаимодействие с местната областна управа, местната администрация, както и с окръжния съд и районен съд, а съответно и районна прокуратура и окръжна прокуратура Хасково. През 2023 година в област Хасково са регистрирани 5 убийства и един опит за убийство, като всички са с известен извършител. В периода са разкрити 15 грабежа, което е 58% от всички. Планира се в цялото министерство всичките полицейски служители с униформа да бъдат снабдени с бодикамери и тяхната работа да се журналира по този начин, като което ще ни предпази от евентуални посегателства по отношение на тях и ще даде гаранция за по-голяма прозрачност в работата им. Заловени са над 56 кг марихуана, 82 канабисови растения, 627 таблетки екстази и 17 кг от същата дрога, близо 13 кг амфетамин и метамфетамин, над 11 кг кокаин и 6,5 кг синтетичен чай. На територията на цялата страна сме задържали най-голямо количество наркотици. Същата е статистиката и за огнестрелните оръжия. Пак на територията на страната сме задържали най-много оръжия. Конфискувани са над 255 000 безакцизни цигари, 34 000 пури, 15 000 електронни наргилета, 40 000 кг тютюн и близо 500 литра високоградусен алкохол. Втори ден продължава протестът на земеделските производители в Хасково. Фермерите настояват за законови промени и прекратяване на нелоялния внос. Недоволстващите ще продължават блокадите и следващите дни, ако исканията им не бъдат изпълнени. В 10 часа сутринта отново блокада от трактори затвори движението в двете посоки между Хасково и Димитровград и път Е-80. Фермерите са категорични, че протестните действия ще продължават и няма да спрат, докато не бъдат приети исканията им. Ние казахме, че основно искаме законови промени, искаме промени за зелената сделка и също така имаме и финансови искания. Не сме получили абсолютно никакви предложения за момента. Всичко това, което се тиражира в ефир,
не е стигнало до нас. Срещата е до вечера в 18.00 в Министерския съвет. Когато тези предложения бъдат официално до нас, ще ги обсъдим на места, ще бъдат изпратени до местните организации, ще ги обсъдим на места и продължаваме. Вчера премиерът академик Николай Денков предложи нов меморандум с опростен механизъм за оценка на финансовите резултати на зърнопроизводителите, при който ще бъдат подпомагани само тези, които през миналата година са отчели загуби. Фермерите намират това предложение за противоречиво. Това предложение е малко така неаргументирано. Защо? По европейските регламенти и изобщо по европейските изисквания, всички, които са на загуба, нямат право да получават никакви пари. Нямат право на субсидии, няма право да участват в проекти и така. Значи противоречат се. Разходите сега не съм счетоводител, но зависимост от различните култури, средно 50-60 лева загуба на декариране от различните култури. Протестиращите все пак имат надежда да се намери пресечна точка между тях и управляващите. Смятам, че ние сме разумни. Срещу нас също стоят разумни хора, които тя да управляват една държава. И с взаимни отстъпки ще стигнем до някакъв консенсус. Очаква се протестните действия да продължават и през следващата седмица, като блокади няма да има само през почивните дни. Трагичен инцидент стана на Мечичал в Чепеларе. 21-годишен скиор загина, след като изхвърча от пистата. 21-годишният мъж е бил на почивка в Чепеларе. Вчера отишъл да кара ски. Над вечер обаче негови близки подали сигнал в планинската спасителна служба, че той все още не се е прибрал в хотела. Веднага е било организирано издирване, в което са се включили 7 спасители. След 6-часова акция младежът е бил открит на стръмен участък между две дървета извън пистата. Само знам, че е починал момчето и е карало след работно време. Нищо друго. Не е било по време на работа на пистата? Не. След 5 часа. По случай е образувано досъдебно производство. В момента са нагоре разследващи полицаи, които оглеждат и ще кажат. Друга информация няма. Работил ли е лифта, когато е карал това? След работно време се е станало? Иначе предполагаме, че в края на работното време е станало. Към 4.30-5. Предполага се, че скиорът се е движал с висока скорост по пистата. Абсолютно сигурно, че с висока скорост. То ако паднеш с ските, до сега никой не е починал. Явно неразсъдно каране, безразсъдно каране. Разследването по случая продължава под ръководството на окръжната прокуратура в Смолян. То трябва да приключи в двумесечен срок. Лек автомобил се блъсна тази сутрин в мантинелата на Ардинския мост в Кърджали. При инцидента няма сериозно пострадали хора. Щетите са материални. Инцидентът е станал малко след 9 часа на Ардинския мост, един от най-натоварените участъци в Кърджали. 21-годишен водач е загубил управление над лекия си автомобил и се удари челно в мантинелата на моста. Шофьорът и пътуващата с него жена са били прегледани от екип на спешна помощ. Не са пострадали сериозно. Нанесените щети са основно материални. Происшествието доведе до спиране за кратко на движението и образуване на дълга колона от автомобили. Близо 7000 фирми в страната са получили предупредителни писма от НАП за нелогично високи материални запаси на обща стойност почти 5,6 милиона лева. Една от причините е, че са посочили в счетоводните си баланси значително увеличение на съхраняваните в склад стоки. В писмата до фирмите НАП напомня за задължението им да правят веднъж годишно инвентаризация на материалните запаси, както и да подават коригираща декларация, ако има несъответствие между фактическата наличност склада и счетоводните данни. Получателите на писмото имат възможност да направят съответните счетоводни операции, като начислят дължимия ДДС за липсващата стока и отразят това в годишните си декларации за облагане с корпоративни данъци за 2023 година. Над половината от дружествата вече са получавали предупредителни писма, но продължават да поддържат материални запаси на значителна стойност, което противоречи на икономическата логика. С част от фирмите ще бъдат проведени и телефонни разговори в следващите месеци, а на най-рисковите дружества ще бъдат възложени инвентаризации, проверки от НАП, при които се описва цялото налично количество на стоките. При установени несъответствия ще започнат ревизии.
Многопрофилната болница в Кърджали е завършила 2023 година с положителен финансов резултат. Здравното заведение няма просрочени задължения. Прогнозните финансови разчети, представени от ръководството на лечебното заведение, показват при покриване на приходи и разходи. 78% от приходите на лечебното заведение са от регионалната здравноосигурителна каса. Приблизително около 14% са формите на финансиране от Министерството на здравеопазването. 60% от разходите са за заплати, 15% за медикаменти и консумативи, едва 3% за външни услуги. По прогнозни данни, многопрофилната болница за активно лечение доктор Атанас Дафовски ще завърши финансовата 2023 година с положителен финансов резултат, без натрупани загуби от минали години. Последните задължения са изплатени през миналата година. Трябва да кажем, че през 2023 година ние изчистихме всички задължения на лечебното заведение. Към момента лечебното заведение няма задължение към доставчици. Финансовата стабилност на лечебното заведение е от изключителна важност. Независимо от социалната функция, която ние изпълняваме, никой няма да ни прости огромните натрупани задължения. Към 1 декември 2023 година основните заплати в болницата са достигнали размера, заложен в колективния трудов договор в отрасъл здравеопазване. Иса Дели Имамов от ДПС влиза в Общинския съвет на Хасково. Той заема мястото на Росен Атанасов, който почина на 25 януари. Очаква се нови общински съветник да положи клетва на следващото заседание на местния парламент. В Смолян писмо до местния парламент с искане за създаване на общински културен център притесни сериозно трупата на театъра в града. Към недоволството се присъединиха и съветници от опозицията. Искането за създаване на общински културен център в сградата на Драматичния театър е заявено от Адриан Петров, който е актьор в театъра и настоящ художествен ръководител на ансамбъл Родопа. Писмото му вече е внесено от кметът на Смолян като докладна записка за сесията на 9 февруари. Това сериозно притесня смолянската актьорска трупа. В един момент може така сега да погълне Родопския драматичен театър и в един момент Министерството на културата, което е принципал на театъра, да сметне, че няма нужда от този родопски драматичен театър и да го закрие. И Смолян няма да има театър, а ще има една открита сцена просто. И ще гостуват други колеги артисти от София, от Пловдив. Общински съветници от опозицията в Смолян оповестиха, че намеренията са бъдещия център да се финансира от общината. Актьорите смятат още, че дейността му ще се дублира с този на театъра. Ако може да се намери някаква формула, общинска, някаква нова организация, която да подпомага съществуването на театъра и въобще на цялата сграда, това би било прекрасно. Но не такава общинска структура, някаква нова, която да има художествени претенции към това, което се случва. Тоест, дейностите се дублират едва да. Опитите да се свържам с Адриан Петров по телефона останаха безуспешни. Това, което тръгна да се случва от негова страна, се случи малко без това да бъде обсъдено, така да се каже, с хората в театъра, което мисля, че беше един от проблемите. Актьорите вече са уведомили за проблема Министерство на културата. Очаква се в петък да пристигне министър Кръстю Кръстев, който бе дългогодишен директор на Смоленския театър. 124 години от смъртта на капитан Петко Войвода отбеляза днес Хасково. Цветя пред паметника на българския революционер поднесоха заместник областния управител Митко Петров, общински съветници, представители на Тракийско дружество Георги Сапунаров и възпитаници от 4 училища в града. За поредна година Тракийско дружество Георги Сапунаров и община Хасково организират поклонение пред паметника на капитан Петко Войвода в Хасково. Днеска почти всички тракийски дружества в страната почитат смъртта на капитан Петко Войвода, героя на Тракия. Днес се навършват 124 години от неговата кончина. Той умира и оставя една усмивка, която усмивка до ден днешен никой не може да разгадае от историците. Доволен ли е бил от живота си, който е прекарал в напрежение, или е гневен и се надсмива на нашите слабости, сякаш иска да каже, абе, още ли продължавате да се драскате за пари, за богатство?
Цветя пред паметника на българския революционер поднесоха заместник областният управител Митко Петров, общински съветници, хасковски тракийци и възпитаници от 4 училища в града. За да запазим духа на тези, които са правили нещо за нас, ние всяка година каним младите фиданки, бих казал, това са децата, учениците, които млади фиданки да принесат историята, делото на тези герои, които са правили за нас. И считам, че тези фиданки са живата памет, защото всичко друго би било мимолетно и преходно. Капитан Петко е български хайдушки войвода и революционер, посветил живота си на освобождението на беломорските българи и обединението им с България. Защитник на Родопите, борил се е за свободата на потиснатите в Османската империя. Кулинарна изложба с зимни гозби се проведе днес в Народно читалище Никола Йонков в Царово в Хасково. За победителите бяха осигурени награди. Турши, кисели краставички, печени чушки, местни деликатеси, тестени изделия, лютеница, сладка и компоти и още редица вкусни гозби бяха подредени в изложбата «Празник на зимнината и зимните гозби». Решихме да го направим сега, когато е месеца на Трифон Зарезан. Не месеца, но да кажем, посветихме го и на този празник. Вече са готови луканки, суджуци, вина, ракии, троши, всичко е готово. Някои от нещата са изядени вече, но искаме да си сменим рецепти, да пообщуват хората. Това не е идеята. Особено възрастните хора зимата трудно намират поводи да се събират, така че ние използвахме случая да ги съберем заедно, да си поговорят, да се видят. След участниците бе Желяска Маврова. Аз участвам с трахана, с луканка, ушав, което е традиционно, което е за нашия регион. А за траханата сирене и крутони, това е. А и сладко има от сливи, заобщо каквото е приготвено за зимнината. Категориите, в които бяха оценявани ястията, бяха турши, лютеница и разятки, сладка, конфитюри и нектари, най-вкусна зимна гозба, мезета и домашно вино и ракия. За отличените бяха предвидени грамоти и предметни награди. А за доброто настроение се погрижиха музикантите от Народния оркестър към община Хасково. Григор Димитров научи името на първия си съперник на турнира в Марсилия. Хасковлията ще играе срещу Себастиян Корда. Американецът Себастиан Корда ще е първият съперник на Григор Димитров на турнир от категория ATP 250 в Марсилия. Корда, който се намира на 34-то място в световната ранглиста, победи 6-3, 2-6, 7-6 френският квалификант Юго Грение. Така в програмата за четвъртък матч, втори кръг на турнира, Корда ще се изправи срещу втория поставен с основната схема Григор Димитров. До момента двамата имат само един матч помежду си, който бе спечелен от Корда. Това се случи преди две години във Вашингтон, когато американецът спечели матча след обрат в 3 сета. Два месеца след операцията на ръката, най-добрият кърджалийски боксьор Ергюнал Сабри отново е в залата. Той провежда леки тренировки с амбицията да влезе изцяло във форма през април, когато ще се проведе европейското първенство. Ергюнал Сабри все още провежда физиотерапия заради операцията на лявата ръка. Самата ми ръка се е калцирала, обаче все още, нали, тъй като това беше операция, сухожилията и така нататък не са на 100% възстановени и продължаваме процес с физиотерапията. Това не спира Оги да ходи в залата и да тренира. В момента правя само бегови упражнения, бой с сянка и така нататък. Започнах да удрям и с лявата ръка, но само пипам, без сила и така нататък, колкото да се усеща. Все още пак не е на 100%, тъй като имам леки неудобства на ръката. Но това с времето ще си мини. Процесът на възстановяване обаче го лиши от първото голямо състезание тази година. Да, за съжаление странчета я пропуснах, но все пак здравето, нали, е по-важно. Но надявам се най-скоро време, март месец, да съм готов. Април месец е европейското първенство, нали, за мъжете, а май месец е квалификацията за Олимпиадата. И там вече, нали, ще последния
влак, дет се нарича. Най-добрите четирима в тази категория ще вземат квота. Надявам се, аз да съм един от тях. Оги в непрекъснат контакт с треньорите от националния отбор под напътствията на Стоян Узунов пък провежда леки тренировки. Така се разделяме. Спокойна нощ! Thank you.